Това е A$AP Rock. Не го бъркате с A$AP Rocky. A$AP Rock е друг рапър. Той е по-голям от Шекспир. Сега ще ви обясня, що е по-голям от Шекспир. Думи. Повече думи. Шекспир го хвалят, че използвал 5000 и нещо иновативни думи. Този има 7000. Шекспир какво прави? Пише текстове. Окей. Пише текстове. A$AP Rock също пише текстове. Ама и прави битове. Битове. Шекспир прави ли битове? Прави ли музика? Не прави музика. A$AP Rock какво прави? A$AP Rock пише текстове, прави си битове и вие не го знаете. Шекспир какво? Не е ясно даже дали съществува. Съществува ли Шекспир? Не знаем дали ще съществува Шекспир. Може да е комбинация от много хора, може да е самия той, не знаем. Той като Омир, не се знае дали е той. A$AP Rock какво? Даже е жив сега. И вие не го знаете.